Ето ни отново след рекламите по Нова телевизия. Вие сте с дупка в стената. Конкурентите тази вечер са 6 юначаги с големи сърца и двойно по-големи бицепси. За момента водач в класирането е отбора на професионалистите с 42 точки. Предстои решаващия последен опит на аматьорите. Нещата са в последния начин. Вие трябва да минете стената. Трябва да останете на фронта, за да мога да ви дам тези 60 точки. Ако го направите това, 60 точки плюс 32, които имате, колко се получава? Победител се получава. Победител се получава, отивайте на фронта. Айде. Стойте на фронта, влезте във форма и внимавайте с дупката. Не така, главите, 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 главите. Силни аплодисменти! Стойте там и не мърдайте. Последен опит за днес и за тези симпатични културисти и аматьори, тези културисти, тези бъдещи губернатори на Калифорния. Какво ще им се падне? Тук фунийката или коронката, както ви се хареса, би трябвало да не е проблем за тях. Те самоуверено минаха през нея, дори избягвайки средната дупка горе. Мисля, че перфектен опит трябва да бъде поощрен. Вие загубихте. Ми так, съжалявам страшно много, че загубихте, но ще ви предоставя една малка награда. Хвърляйте Гери в басейна. Гери. Леко ще я отдавите. Тя е само спасителка. Тя е само спасителка. Да не ме бутнеш, ще не изгори цялата техника. Това беше за загубилите, а за победителите ела Дацо тука. Ето ти наградата 100 лева, 1000 лева в монети и то само за да можеш да тренираш. Тренираш като гиричка така, така нагоре-надолу движиш 1000 лева. Взели сме ги специално за вас, за да може да правите по-големи бицепси. Честито на шампионите! Честито и на вас за това, че се забавлявахме заедно. Ако шоуто ви е харесало, смятаме, че минаването през стени не е проблем за вас, а за нас, защото трябва да намерим възможността най-възможната дупка в стената да бъде направена. Това беше всичко за днес. Край, фин, енго, довиждане, дупка в стената ви очаква и следващия път. На раздяла един съвет. Ако се събудите посред нощ и на стената ви в спалнята зее дупка, не минавайте през нея. Напуснете блока. Шоуто "Дупка в стената" е само по Нова телевизия.